И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Нико и тук малко разцъкваме една игричка, на която отдавна не съм снимал, Modern Warfare. Това вече го гледахме. И да, в миналия епизод видяхме, че на... Хитлер, тук ли сте, моето момче? Някой много вика, много зверски. И сега наметат тази кола. Да, в миналия епизод това го гледахме вече веднъж, ама... Ау, бля. Обаче явно не го е сейфнал там, където сме искали да го сейфа. Сега ще гледам пак как се возим. Кога е хубавец? Какво искаш? Само да се разбързикаме малко настройките, защото може за вас да се чува добре, обаче на мен направо ми гърми до ушите. Искате ли да е така? То не, че може да ми отговорите, ама в коментарите може да напишете. Остава тук. Добре, сега. Имат някакъв телефон пред нас. Аз то не мога да му взема телефона. Някакво съобщение да напиша помощ. Като казах съобщение, много ми се разцъка Far Cry, обаче не знам дали ще ми я понесе компа докато снимам. Не знам. Може Razer да снима. Ма гледаш. Грозен. Ооо, тук някакви патронче сме се веселя. Добре, сега не мога да извадя някакъв нож от някъде и да го наригам това врат да го убия. После да му взема оръжието и да гръмна другия. Те я знам. Добре. Тук някакви гърките хора си тичат насам натам. Опа, сега ще го гръмнат. Айде, умре той. И да, от какво става? Да, публично разстрелване май. Не, то не беше тук. Тук беше май. Някакви убиват някакви хора. Нямам идея коя война представя тази версия на Modern Warfare. Тук вече избиват хората. Гледайте какво става. Па. Пара си ги трепят. Ако си мисли някой, че това е брутално, да изчака да види втора и трета част на Modern Warfare-ите. Там е доста по-брутално. И да, тук ни представят кой е написал, кой е създал играта, ако някой още не е забелязал. Някакви графити, това дядка къде избяга. Кой е нещо викаш ли да... Този го издия кучето. Тига вика. Къвто гръмогласния, той се чува на 50 метра. Така някакви войничета тичкат. Много гадна така ситуация. Тук вече избиват хората, вижте. Изтрепиха и. Гадове, аз нямаше да прекарам някой ден, мамичката ще ви разкатая. О, вижте, не бях забелязал, че и тук горе има оръжие. Стреляйте ви. Сега май аз съм наред да бъда разстрелян. Оставя моето момче. Полека е. Имаш дъвка на обувката, само ти кажа. Следващия епизод на Modern Warfare. Не знам кога ще бъде заснет. Така начин тия тапанари пак наводят някъде. Сигурно искат да наотрепят вече, сигурно ще го направят. Тъй, какво става така, бе? Какво правиш, бе? Къде ме водите, бе? Така искам, този деца ще го видим да го запомните добре. Той е. Много добре да го запомните. Да, по принцип той трябва да е умрял, всъщност е жив. И някакви такива глупости, както и да е. Искам просто добре да го запомните този деца, на погледна в очите. Не той е грозен. Он е там, дето държи пистолета в момента. Това е Desert Eagle. Сега точно гръмни, много ясно.
Вот така се начистя нещо си. Става, моето момче. Са гърмим ли е? Не е лошо. Айде. Претрепаха на нас вече. Кофти. В момента конвертваме едно клипче, което е доста натоварващо за компа ми. Аль-Фулани уже ничем не поможешь. Менее чем через 3 часа в России будет казнен объект под кодовым именем Николай. Николай? Николай наш шпион в лагере сепаратистов. Именно он передал нам данные перед десантной операцией. Но на това му спасява май задника с него. Николай сейчас в аду. Естествено и гледали тези глупости. Лоялисты ждут нас в полукилометре к северу. Выходим. Лоялисты, да? Это кто? Хорошие русские и плохие русские? Както казах, в момента конвертвам някакво клипче, което доста натоварва компа. Чакай, къде е хукна? Шуш. Абе, Прайс Кюрав ли са е там, някакъв педерас? Ще убием ли? Огонь по усмотрению! Айде. Противник убит. Спокойной ночи. Много съм точен. Те да видим то с какви оръжия са. Подготвени нашите врагове. О, той не е взел на сериозно, така ли? Няма даже оръжие. Моста на този мост. Те, ако някой видя на къде замина капитан Прайс, аз пак с Прайс. Аз не можах. Отко си бием гъза малко. Ще ги бием ли, бе? Ще ги е. Някакви штурци. Някакви глупости. Ей, там виждаме сянката на някакъв печага. За малко ще му разкатаем фамилийката. Какви оръжия имаме всъщност? А, имаме и снайпер. За то трябва да го притрепа, така ли? Ай, чао, мой човек. О, какво става тук? Кой стреля по мене? Запасени с някакви буклуци като цяло. Добре, сега то ще ли имам да пребия? Моля го светна с една флашка или направо трябва да вляза и да го смачкам. О, те моите хора са го изчистили вече. Аз докато са нагъзя. Там да им оглеждам оръжията. Така, тук някаква къща. Чакай се сготвя нещо, съм прегладнял. Що си измил чините, ей, Прайс. Върши се веднага. Никъде няма ходиш, върши се да измиш чините. Ти чуеш газ. Аз не съм газ. Не, аз май съм. Какъв този? Оставя мой човек. Ще се гърмим ли? А той то знаеш. Руснак? Руснак си, нали? Да, Руснак, ето ще ме знамето. Ето го. Само му цапна с... Сега го ударя с снайпера, го прибия. В това не моля да скача малко да се повозя. Не. Ще е яко да му скача, да трябва да се повозим малко. Какво тръгваме нагоре ли? Ами му е последни човек от вас, значи. Сега какво ще правим? Може да вцъкам между другото потребители на YouTube и фенове и всички, които ни гледате. Може да разцъкам двойката, ако си спомните. Много стара версия на Call of Duty. Ей, каква гледка. Напомня ми за Far Cry. Има някак там горе, ще го пребия, ей. Няма никой. Сега какво трябва да направим? Аз трябва ще тръгвам, аз тук и се разправям. Ще има лекшен изобщо в този епизод, ще разберем сега. Уоу, какво правите там, хора? Сега тук вали снайпера и ги смачкам всичките деца долу. Дай снайпера. Сега ще ги ебем ли? Кога прашим се нещо, ще се цапне и ще убием. Ай. Право си ги почвам. Изобщо не дрия.
няма да ме видят. Побягаш, бе. Те избяга, бе. Трябва да тиснем shift да си поемем въздух. Няма време да си поемем въздух, трябва да ги припием тия. Аз не мога да стрелям, защото съм на бахти на удобното място. Опа. И да, супер фейл. То напусна пак тук голяма работа. Всем отрядам, приступить к штурму. Гъдете ги, бе. Така. Какво ги пазите? Няма да ги гояме. Аре бре, бе. Как се плесна получи. Аз искам да го прекарам това, дето е вътре в машината, дето стреля. Ние му щупиха машинката, сега ще плаче. Къде сте, бе? Те се скриха. Има ли още за убиение? Аз не мога да ги видя нещо. Здрасти, бе, моите хора. Прави ги разкатаваме там. Ко правиш, моето момче? Някой стреля там с базука. Не с тази картечница. Бих ли от този с картечницата? Стига, е. Не, много съм зле с този снайпер. Освен това и конвертвам някакво тъпо клипче в момента, което ми натоварва компа постоянно. Така, чай се изправя. Пятно мръсна. Ще ми метне една гранатка. Това също са ни. Това са мини. Може да ни потребят. Това са наши. Кой стрелите да ви помогне? Нищо не виждаме. Тръгнахме ли вече? Тръгна. Ще да им помагам на моите хора. Сега тук някаква конюша. Коста тук, коя е тази дупка? Какво гориш, бе? Кой го позапали това сега? Някой много злобен се надъха. Така съхранява ни играта. Това е добре. Няма никой май. Почнахте ли да идвате вече? Почнаха. Тук си спомням, че има някаква страхотна инвазия на такива мравки, жалки и противни. Деца, гледай сега как се прави, как се разцъква. Къде сте? Къде сте, че има отреда? Латка се. Айде. Те трябва да се преценят хубаво. Айде, чао, ще ли как се разфърчаха? Много им знаеха остите, сега като извадя тук. Трябваше да отида да заложа малко мини, ама. Ако вляза в тъска штурка. 5, аз вече ги ползвах, бе. Няма никой. Къде сте, бе? Къде се скрихте, бе, гадове? Аз да не съм ги взривил всичките. Не, бе, там де се кри то. Умяр. Мога го видя къде и. Сега ще взема снайперчето да гледа хубаво. Къде се крите? Вашата мама, сега къде ти влязеш, ми си скочите всичките. Сега само да се покажа и гледайте какво става. Ги горе. Трябва да се върнем в къщата. Тактическо отстъпление. Сега от къщичка така ще ги кампи, майко. Бе, покажи се, бе. Направо с по един патрон ги сваляме. Някой много здраво на... Стреляйте малко газ. Чао. То бахте титана. Какво да прикрием? Те искат прайс. Така сега ще прикрием някой.
не тисни са наши хора. Цялка е така отгоре, ще ги запердашим. Какво се правите, бе? Ех, как ми то цели, бе? Помяр. Нали така, Те наши ли са? Не. Огън. Ах, къде си са завряли там? Ах. Това сега го прибивам там. Не са наши, бе. Помиляваш там, бе, моето момче. Се скриеш. Big Brother вижда всичко, ей. Чао. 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 Хоть какой-то успех. Теперь за мной, к электростанции. Ех, как ми те оцелих. Добре. Сега къде отивам? Я, вижте какво пише, бе. Где да влизаш? Що влизат сега? Начался окончательный штурм. Остатък сега. Если твои снайперы нам помогут, у нас есть шансы. Ако ми се храни играта, сега скача. Какво правиш, бе? Какво правиш този? Стига. Йей! Исках да видя какво правя. О, пак ли тук, бе? Съжалявам много, фенове и потребители. Просто станах малко любопитен и вижте къде ме върна. Виж, аз тия паши ги прибивам. Аре, падай, бе. Това може да го оцеля. Ето, виждате великия лак. Просто конвертва някакво клипче в момента. Компа ми. И това са наши. Добре, то си ли се гърчи още се гърчиш, а? Се гърчиш, но... Те са наши. Те ги обезвреждаме без време. Не ми се вади снайпера, не че тя ги разпреглаша на бързо, кога ги разкатая, но... Сега трябва да снайпера. Ой, ти ли презареждаш, бе, газ? Падай, бе. Падай, бе. Теперь за мной, к электростанции. Ай, махам се от тук вече. Сега вече ще знам да не скачам. И ето пак. Тук влизаме където ни трябва. Да с сега не моля да подкарам да се метна при уния долу да ги сгазя. Начался окончательный штурм. Тия прозорците са някакви супер издържливи. Някакво се повръща сега. Довольно. Где этот шпион? Уже начался решающий Вон, някакъв шпион, нещо такова. доме. Доме, так условно. На северо-восточном краю деревни. То е руснака. От одеве. Сега съм метен от къде. Уиii! Какъв то? Някакъв. О, доста дълги мисийки има. Къде се скри там, бе, моето момче? Къде се скри, бе? И да, в момента някой ми идва в стаята. Може да се наложи да спра клипа. Цепим. Обаче и мен ме цепят. И да, какво става тук? Така. Добре. Какво правиш? Гърчиш ли се, моето момче? Гърчиш се. Майко. Те са наши. Що ме стреляш, момче? Колко страшно гледа. Газовое здание и передних проводах.
ми сега. Аре, няма някой да дойде, аз няма да си рискувам живота тук. Ще разбиеме ли вратите? Няма разбираме. Ще разбием вратата, бе. Американец. Не, той е британец. Стато. Нещо стана по-тъмно. Как ще кажа, че той е американец, за толкова ли съм тъпо? Срам за училището ми просто. Язък, че е едно от най-елитните в града. Абе, да не е най-елитното, ама... Сега да не се хваля. Какви сте гранати тук, бе? Какво става, мъчи? Защо хвърляш гранати? Не съм вътре в стаята. Къде е моят човек, бе? Мали са, бе. Оу, право главата на нацепите, бе. Няма да се кая се. Ще спасяваме ли то? Късти, бе? Николай. Той Кьоров ли е толкова се гърчи? Ако махнем нощното виждане... Да, тук се вижда, обаче нататък няма нищо за ги. Това е газ. Виж ко ни вика, тръгвай. Моля самият напред, жално тук. Може. Тъй, какво правим сега? Нещо трябва да намерим някаква пребием ли или... Нещо не можем разбира на тия руски, какво говорят, защото просто не съм научил никога руски. Както и да е. Ще се въртим, накрая ще излезем. Според мен има още някой за убиване, тия се събират между другото май. Тия лаптопи. Не. Моя грешка. Добре, сега какво трябва да направя? Да, гледайте ме как се върти тук като някакъв видео, защото не прочетох какво трябва да правя. Къде сте, моите хора? Къде сте? Какво става тук, бе? Мисля, че отново гледа на No Thanks почна да говоря като него. Не знам що така. Не знам що е, защото отново гледа няма. Това е газ. Давайте тичаме към това, бе. Аз каквото се разкарвам. Става, какво ти става, Прайс? Какво имаш на окото, е мой човек? Много модерен стана, бе. Ние тук се летим като някакви пичове, сега ще ни свалят хеликоптера. И... мисля, че това ще бъде края на този епизод. Приключихме с мисията. Дано да ви е харесал. Ще видя, ако е станал прекалено кратък епизода, ще ги правя по-дълги от следващия път. Лайквайте, сабскрайбвайте и чао!